Здравейте хора и добре дошли отново в моя канал. Днес в това видео ще ви покажа моя ежедневен грим и какво правя ежедневно с косата ми, каква прическа. Аз предлагам да започваме. Първо винаги, поне аз, започвам с крема. Не знам какво се чува. Съжалявам. Аз, между другото, никога не съм използвала Nivea Soft крема. Някъде тук би трябвало вече да изляза снимка, защото е по-мазен крем, а кожата ми е много мазна. Когато сложиш много крем или когато е много топло навън. След крема аз слагам слагам руж счупен. Имам и течен. Днес ще сложа течен. Не искам да имам толкова много руж. А и двата не са толкова дълготрайни. Без сетинг спрей. Което не е много окей. Но е така. Така че следващия руж, който аз искам да пробвам, е този на Catrice. Много отдавна искам да го пробвам. Една моя братовчетка си го купи и казва, че е наистина уникален. И аз искам да видя дали наистина е така. Но, както гледам, никак скоро няма да ми свърши прахообразния руж. Пробвам нова техника. Господи! Добре, и тук малко го разнасям така. И сега почвам с чистата част. Какво направих, аз не знам. Тази техника не дейте да я правите. Сега ще видите колко ще проработи при мен. Всъщност техниката не е зле, но никак не се личи, че съм сложила руж, което не ми харесва. Но сега ще видя дали ще ми трябва и прахообразен. Сложих и прахообразен руж, не знам тук защо стана така, но и миналия път стана така и много бързо се оправи, така че се надявам да се оправи. Сега слагам хайлайтер. Между другото, не знам дали е по-добре да сложа с пръст хайлайтер или с четка. Пишете в коментарите вие как слагате хайлайтер, ако въобще имате. Взимам четка, която обикновено е за коректор, но аз използвам хайлайтер, защото не слагам коректор. Слагам коректор само когато правя пробен грим. Между другото, нека да направим 12 лайка, ако искате да има и един пробен грим, по-официален, по-цветен или нюд. Вижте хайлайтера колко по-бели прави очите и колко по-бляскави. Изпуснах го, затова не успях да спря клипа. Продължаваме с извивачката, с която трябва много да внимавате, защото ми попадат само някакви клипчета как жени и момичета си махат веждите. Си махат миглите с миглоизвивачката, защото те правят ето това. Не дейте, ето това е достатъчно. Не слагам спирала, слагам вазелин. Еднакво е. Поне на моите мигли става еднакво. На някои жени и момичета миглите са много рехави, много тънки и прави. Поне на мама са така. На мама са дълги, но никак не са извити. Знам, защото вече за около трети път, откакто грима ме влече, съм гримирала мама. Защо подхванах тази тема, аз не знам. Но така, слагаме вазелин. На веждите слагам гел за вежди, не вазелин. Защо това се случва почти всеки път?
Добре, окото ми се оправи. Така, продължаваме с броугела, както ви казах. Аз не правя така нагоре и да го замазвам отгоре, но просто си ги минавам. Ето така. Не използвам оли за вежди. Не ми трябва. Да, сестра ми се чу. Между другото, чудя се дали да направя скоро видео с нея. Сложих броугел вече. Между другото, само на мен ми се струва. Или наистина, когато сложа броугел, веждите ми стават по-тъмни. Това е яко. На мен ми харесва. Понякога слагам и бял молив за очи, но сега не искам. И последната стъпка е гланцът на Maybelline Lifter Gloss в цвят Topaz 09. Слагаме и гланцът и сме готови. Между другото, искам да качвам видеа през около 1-2 дни. И се надявам да успея. Например, във вторник, четвъртък, събота и така пак да ги повтарям. Ще продължа да си качвам влогове и доста други неща, но искам да наблегна и на такива видеа, да показвам какви дрехи обличам през цялата седмица, как се гримирам, get ready with me и доста други неща. Общо взето всичко. Така, продължаваме с косата. Вчера се изкъпах, но бях на тренировки и искам да ви покажа косата ми какво става след тренировки. Не е толкова зле, колкото обикновено. Добре. Дойде и моят малък гост. Сега знаеш какво прави кака? Оправя си личицето, прави си грим и сега ще си оправя кака косата. Много обичам или да си правя всеки опашки или да си я събера с щипката. Сега може би ще си я събера с щипката. Срезах си вече косата и сега ще се опитам да си направя някакъв кок. Не знам първо дали да си я събера с ластик или направо да си направя кок. Сега ще реша. Хайде натисни. Първо ще я събера с един ластик на опашка. Хайде натисни. Това стои смешно. Така че ще направя нещо по-различно. Хайде натисни. От тази страна е добре, но от тази е каша. Реших днес прическата ми да си остане така. Благодаря ви, че изгледахте и това видео. Ако ви е харесало, дайте палец и се абонирайте за моя канал тук и в TikTok. Чао и за следващото видео!